Смъртта на 2-годишната Анастасия след закъснение на линейка, за която ви разказахме в петък, потресе и Българския лекарски съюз. Председателят на съюза призова премиера да сформира експертна група към Министерския съвет, която да се заеме със здравната реформа. От съсловната организация на лекарите обявиха, че многократно са подавали сигнали до здравния министър, че състоянието на бързата помощ е критично и взима жертви. По същата причина лекарите постоянно са повтаряли, че здравната реформа трябва да започне именно от спешната помощ. Репортаж на Цвета Младенова. От Българския лекарски съюз днес образно снеха доверието си от здравния министър Стефан Константинов заради смъртта на малката Анастасия. Това е и ужасяващо в град като София, който е пренаситен с медицински заведения и кадри. Да се случи това нещо просто показва, че системата ни не работи. Вече месеци лекарите не виждат никаква воля от страна на Здравното министерство да помогне на пациентите, като реформира системата. Затова сега те прескачат здравния министър и апелират директно към Бойко Борисов. Имаме едно правено предложение към премиера да се сформира експертна група, към Министерски съвет за стратегия, срокове, темпове и най-вече финансиране на здравната реформа. От Лекарския съюз са категорични, че реформата трябва да започне именно от спешната помощ. Те не приемат, че пациентът сам трябва да преценява колко сериозно е състоянието му. Заради тънката граница между това дали сме за болница или сме за поликлиника, медиците настояват да се създадат общи центрове по места, които да обединяват спешната и неотложната помощ.